Това беше поздрава на фолклорните състави на домакините на читалище Христо Ботев, село Ценово. Това бяха женска фолклорна група, женска певческа група, мъжка фолклорна група, детска фолклорна група, детски танцов състав Танцова магия и танцов състав Луди млади. Организаторите избраха 22 септември да бъде и фолклорен празник Ценово пее и танцува, защото 22 септември е ден на независимостта на България. А когато човек е свободен, само тогава може да изяви своя дух, само тогава може да пусне в сърцето си песента, само тогава може да покаже красотата, която носи в своята душа. И затова ние днеска, на 22 септември, в ден на независимостта на България, се събираме тук, за да изразим красотата на душата си чрез песента, чрез танците и чрез музиката. Честит празник на всички! А нашите прекрасни дами от женски танцов състав Луди млади, те са младостта, те са плодородието на България. Затова ще ви почерпят по стар български обичай, с българския хляб. Пита, заповядайте, дами. На много е лета за България и за възхода на Ценово. Здравие же и спасение, и во всем благое поспешение.